Здравейте! Днес ще си приготвим гювечета. Тази рецепта има много вариации. В общи линии е като пицата. Може да си сложиш абсолютно всичко, което обичаш или което имаш в хладилника. Ще ви покажа как се приготвя в моя дом. От години все едно и също си правя. Ето това са ми гювеченцата. Продуктите видяхте. Нарязвам си картофчетата на такива купчета, някой път са малко по-големи, някой път са по-малки, няма никакво значение, защото ги слагам най-отдолу и те винаги се опичат перфектно. Тиквичката по принцип не ми е в задължителните продукти, но просто имах в момента и реших да си я използвам, тъй като когато бях на режим на калориен дефицит, примерно картофите заменях с тиквичка, за да е по-ниско калорично, слагах по-малко саламче и се сетих, че и този път мога да си я използвам за това гювече. Нарязах си нея и саламчето на купчета. Започвам с картофките, после слагам тиквичката, ако имате такава, ако нямате въобще не е проблем. После слагам и саламчето. Изберете си колбас по ваш избор. Също съм го правила и с месо или паржолка. Абсолютно става перфектно също, но трябва да я сложите най-отдолу, за да бъде в сосчето и да се опече най-хубаво. После слагам сиренцето, изсипвам си доматките, които разреждам после с малко вода. 300 мл домати съм използвала и 200 мл вода съм ги разредила, за да има течност в гювечетата. Слагам си чушчиците, моите са домашни, колкото да покрие. Някои са по-големи и покриват, както виждате, с две чушчици. Някои са по-мънички и трябват повече. В тази рецепта не използвам никакви подправки, дори и сол, защото и салама, и сиренето, и кашкавала са солени, дори и чушчиците имат малко сол, така че ми е абсолютно излишна в случая. Слагам си масълце, може да използвате каквато искате мазнина, на нас просто с масло ни е най-вкусно. Разбира се, когато бях на режим, използвах растителна мазнина и то в много малко количество. Което не е проблем, тъй като ще слагаме и кашкавал, а и той е доста мазничък и калоричен. След като се пекли на 200 градуса час и половина, от слагането им до изваждането им, си чуквам във всяко едно по едно яйце. Слагам си настърганото кашкавалче, затварям капачетата и ги връщам за още 15 на минути във фурната. Ако нямате гювечета, може да си приготвите същата рецепта в по-дълбока тава, като поставите фолио или в йенска тавичка с капак. Бон апетит и до скоро!